Лепчева! Очакват ви още изненади, като акцент в провеждането на Fun City 2023 година е пиано партито, което ще започне в 21 часа в десния ъгъл на слънчевия часовник. А сега продължаваме с вокално студио Angel Voices към Народно читалище Петко Рачи Словейков, 1928 година. През 2021 година то чества своя 20 годишен юбилей. Умело ръководено от вокалните педагози Атанаска Лепчева и Николай Атанасов. Възпитаниците му са носители на много награди от национални и международни конкурси. В студиото се обучават изпълнители от 4 до 25 години. След завършването на обучителния период, много от възпитаниците му продължават своята изпълнителска дейност в България, така и в държави като Англия, Испания, Кипър, Норвегия, Финландия и много други. Прославила Варна и България на Евровизия, Виктория Георгиева също е възпитаник на студиото. А сега каня на сцената дует Траяна и Мадлен с песента "Обещай ми любов". Аплодисменти! Добър вечер, Варна! Аз съм Траяна. Аз съм Мадлен и сега ще ви поздравим с една много красива българска песен.